Гатанки, част първа. От едно огнище цял свят се грее. Що е то? Слънцето. Чакат ме, викат ме, когато дойда, всички се крият. Що е то? Дъждът. Дълга яна криволана, снага има, сянка няма. Що е то? Реката. Шарена тояга през полето бяга. Що е то? Змията. Лете се облича, зиме се съблича. Що е то? Дървото. На слънцето прилича и все към него гледа. Що е то? Слънчоглед. Сиво свито, сигли покрито. Що е то? Тарадеш. Рога има, вол не е. Мляко дава, крава не е. Брада носи, поп не е. Що е то? Коза. По-ниска от кокошка, по-висока от човек. Що е то? Шапката. Гладко бяло без дупка, стената му от черупка. Що е то? Яйце. Благодаря, че гледахте.